Здравейте хора, аз съм Иво и в днешното видео ще направим първа част на каквото ми се падне от, как се казва, лупата, да, ще напиша сега нещо рандом ще напиша на български така, не, на английски на рандом нещо ще напиша и каквото ми се падне за цялото видео ще трябва да го играете и сега ще пишем. И да, чакай. Правим някакви така знаци и когато натиснем на лупата ни се пада игра. Roblox. Epic Egg Hunt 2024. Каква е тая игра? Не знам, ама... За днешното видео ще трябва да играем. Не знам, женска ли, мъжка ли, каква е, ама 2024 мина. Да, даже вече 2024. Значи тук май ще трябва да търсим яйца, доколкото разбрах. Тук има боулинг. Какво точно трябва да правя, не знам, но... аз съм заек, осъзнавам. Аз съм заек. Мога да клякам. Мога да си правя различна кошница и не знам. Добре. Сега трябва да събирам яйца ли? Сарина. Ще се видим когато стане нещо. То ни мята и ни казва здравей. И мисля да отивам в там, къде трябва да съберем яйцата. Ето яйцата, те че влизам. Сега тук какво правим? 16 яйца. Добре. Между другото имам 160 яйца, така че ако искате да направим поредица, първо искам да съберем 10 лайка и ще направим поредица, игра пейки. Сега ще намерим яйца и яйцата докато не стават, докато не стават по-долу видеото и ако искате да направим поредица 10 лайка, и че продължавам с видеоклипа. Намерихме стълба, да се качим по червената къща. Тук има. Качихме се и тук има следващото място. Супер! Това е с ясно, как да го взема. Тук има отворен се двора. Ето ми видите. Супер. Ето е много яйце. Тук през цялото време е имал в кучета. Колива. Доста добре. Намерихме се с яйца и сега идваме там. Влязохме през вратата и сега скачаме. Я да видим сега колко яйца. Мистер Ек. Добре, още от влизането вече намерих яйце, макар да го взема. Кой знае? Добре, мисля да свършвам с видеото. Ако ви е харесал, оставете лайк и ако искате нова поредица, трябва